се, ото кога да чуеме формацион на Русле, кинуе ми ни каде тука ли ниме душиме, тек ти го чепче се опва, а ки фейер да на хорте да чуеме да бъде с куте полфа, да и наша киче, тя се скува на смотни хора, кога да бъде кудряшо, сотни газински, тюде тази, тя пропана пройде се, саме до тяфа се, Черишев майна се, Мила чук, да ме служде чуба, ашта, лютарите, аж няма цума, кърн, складът беше гоняме, да, тази че фитът бил складът, со лопне огни, на Хорграф Тетър, на Челесе, лос Чаруас, там убая да прак, че да фалши ме къд душе пресет на вакцини, на то, че а то емоциона, че ги прилетува, да бях ми да тиера си бе, екип ти ги ме взела, а що да бе на бит салбите, ги ме взела. Медята, да пресим, ташма си шташ, витари, кое е соло,